Всички заслужаваме достъп до здравеопазване. С нарастващата демографска криза и застаряващото население в България, този достъп става все по-труден. Според данните на НЗОК за 2022 година, 20% или 1,37 милиона души в страната се нуждаят от фармацевтични услуги. Голяма част от тези хора се намират в слабо населени или отдалечени райони, където аптеките затварят поради финансови затруднения. Този проблем оставя хората без необходимите лекарства за тяхното здраве. Решението на този проблем идва с инициативата Лекарства за всички. Ние вярваме, че трябва да има равен достъп до лекарства, независимо от място, на което човек живее. Нашата стратегия е да решаваме този проблем поетапно. Етап 1. Началната стъпка включва предоставяне на вендинг автомати за основни лекарства. Това ще позволи на хората да получават необходимите си медикаменти по всяко време без излишни затруднения. Етап 2. Продължаваме с развитието на мобилните аптеки. Специално оборудвани бусове с професионални фармацевти. Те ще бъдат в движение и ще достигат различни села и общности, предоставяйки специализирани фармацевтични услуги и консултации. Третия етап. За най-труднодостъпните и уединени места разглеждаме възможността за използване на дронове за доставка на лекарства, включително инсулин и други важни медикаменти за хронично болни хора. Този проект не просто ще реши проблема с здравеопазването в отдалечените райони, но и ще укрепи общностите. Нашата дейност е значима не само икономически, но и социално. Тя е знак на солидарност, подкрепа към тези, които се нуждаят от нашата помощ. Лекарства за всички не е просто бизнес идея, това е кауза с огромно социално значение. Ние сме тук, за да направим реална промяна и да помогнем на хиляди хора в България.